Боже Господи, помогни на този младеж, не стъпай на не стъпай на кърпата. Аз правя видео. Моля се слез от там, защото ще скоча към морето. Така. На морето, на морето. На небето. Ой, детето. Ще босна една вече. Кажи сега. О, пляскаш ли? Добре. Точно. Ти кой ще кажеш? Много самяка! Така. Не скачай, защото аз скачам към морето и ще търся Джак Спаро. Той няколко пъти идва да търсим като си ядеш и той казва. Защото няма да се връщам към общината на някой нещо, ако му стане. Кой ма търси друг? Няма да ти е студено на мене, защото няма да ми е студено и на тебе няма да ти е студено. Късегащи лянцун, каквото сложиш, късегащи и горница точно така. Айде, че домой аз напускам конферентната зала и тук някой може да се прибие. Това е тук като така слизам и си мисля, че съм на кораб. Идваме, дами и господа. Тук сме с видеонаблюдение. Какво гледате, че полицай е блъснал пияния полицай? Да. Блъснал детето. Не само Едното е умряло, аз одия го гледах. Те Той са... е умряло, докато го е смазал. Не. И една се каза. Само бебето Аз знам за едно. Само момиче. И аз знам за едно. Да, за едно. Ама другото му е братче. Да, Не, и да. то беше смазано с Не е колелото. вярно. Крушовец. Ето го колелото. Крушове две. Лили. Да, това чак малко. Аз имам Данъчна инспекция, администрация на образованието и науката. Кое? Той 11 месеца Е, бебе. Германус Глобал. Филипе, ела тук. Ела тук Германус Глобал анимация да те питам аз 2-3 въпроса да ти задам сега. Кажете сега, млади господине, за днеска колко цигари сте изпушкали така набързо? две кутии. Две кутии. Добре. Ходихте ли някъде, разхождахте ли се покрай плажната ивица? Да. Пихме по една-две бирички. Така. Цаца, ту. Добре ли се прикарахте? Много добре, Кефир. Много яко беше. Добре ли се прикарахте? Добре. Супер. Трябва да благодарим на община Средин. Чак.